Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. Борбата срещу насилието в училище и онлайн турмозът ще бъдат в фокуса на вниманието ни днес. Ще ви разкажем как Caritas Русе съвместно с организации от още 8 европейски държави работят за повишаване осведомеността на децата и младежите по тези проблеми. Инициативата е под надслов «Приеми и промени» и е част от програмата DR на Европейската комисия. Ето и останалите теми в предаването. Иновация в машиностроението на възпитаници на Габровския университет. Как се сканира човешко лице с 3D принтер? Шести празник на народната носия в Русе. Книга за майстора на спорта Николай Манев. Иновация в областта на машиностроенето разработиха двама възпитаници на Техническия университет в Габрово. Като резултат от бизнес-ориентираното обучение във висшето училище, голяма част от завършилите университета намират професионална реализация в местни фирми. В следващия репортаж ще ви срещнем с двама от инженерите, които са автори на уникална научна разработка. Това са конструкторът Мирослав Недялков и програмистът Красимир Кръстев. И двамата са възпитаници на Техническия университет в Габрово. В момента работят в местна компания за високотехнологични производствени линии. Нашите машини се занимават с производството на ламинатни туби, които всеки наш клиент пълни с различен продукт, било то паста за зъби, боя за коса или така нататък. Специално машината, която разработваме в момента, е добавка към големите машини, които разработваме. И нейната единствена функция е да вземе готовия продукт от нашите машини и да го закара до съответната друга машина. Тя е пакетираща машина, която вече сортира тубичките в нужната опаковка. Уникалното това, което ние разработваме в момента, е начина, технологията, по която ние ще пренасяме тези туби. И това е нещото, всъщност, което е иновативно и ние правим до сега. При нас всеки един проект е ново предизвикателство и всеки един проект е доста интересен и иновативен. Това, което направихме тук, е една система, която се управлява на няколко нива. На най-низкото ниво това са сервозадвижвания, пневматични изпълнителни механизми. И на по-високо ниво имаме управляващи контролери, компютри и цялата машина е свързана към интернет. По този начин ни позволява дистанционно да я диагностицираме, да я изследваме и съответно, ако се налага, да оказваме съдействие на нашите клиенти при настройката и съответно при необходимост можем да се намесим в работата или да коригираме някакви процеси по нея. Последната им разработка е предназначена за индийска фирма. Работили са и за японска компания и са успели да впечатлят колегите си от една от най-високотехнологичните страни в света. 98% от инженерите в дружеството, в което работят, са възпитаници на Техническия университет в Габрово. Скоро е приключил съвместен проект на фирмата и висшето училище, по който в завода са стажували студенти както от Габровския, така и от чужди университети. На приключване на проекта не приключва нашата работа за в тази насока. Тоест да има възможност предприятията да отварят врати и да приемат все повече и повече студенти на стаж. Защото когато се комбинира теорията с практическото обучение, тогава резултатите са много по-добри. Миналата година в Габрово заработи регионален иновационен център, който обединява усилията на университета, местната власт, търговско-промишлената палата и 6 фирми за подпомагане обучението на бъдещи инженери. Оставаме на тема високи технологии, но се връщаме в Русе. Как се сканира човешко лице, показаха преподаватели от Русенския университет на ученици от математическата и английската гимназии в града. Целта беше да се демонстрират необятните възможности и практическото приложение на 3D технологиите. Представенето е част от образователен проект, в който университетските преподаватели приобщават учители и средношколци към света на виртуалната реалност. Сред възможните приложения на 3D сканирането е употребата му в хуманната медицина, коментираха преподаватели.
В медицината изключително много се използват в последно време 3D технологиите, където чрез 3D принтери, малко по-различно от тези, с които разполагаме ние, могат дори да разпечатат различни органи и тъкани, с които да използват след това за трансплантации и така нататък. Реално света ще бъде на 3D технологиите. Присъстващите ученици бяха силно впечатлени от демонстрацията. Доста интересни са всичките тези примери, които представят, показват с тези уреди, скенери. Аз лично мисля да продължа обучението си в компютърни науки. Най-полезно ми се видя това, че практически ни показват как се случват нещата. Освен за медицински цели, сканирането на хора може да се използва и на други места. Сканирането на човек може да бъде за направата на сувенир, за негов подарък, може да бъде също така за интегрирането на човешки образ в компютърна игра или въобще в виртуална реалност. Като цяло обучението цели да покаже на младежите от 11 и от 12 клас съвременните технологии за получаване на 3D обекти и съответно как могат тези триизмерни обекти да бъдат използвани от там насетне чрез принтиране, чрез използване в компютърни игри, в системи с виртуална и добавена реалност. Това, което целим да запалиме в тях, е не само да използват тези продукти на готово, ами и да видят, че процесите по създаването на тези продукти не са чак толкова сложни. Идеята е те сами да почнат да генерират такива триизмерни изображения, изобщо да генерират цифрово съдържание, цифрови продукти. 3D технологиите имат разнообразни възможности за създаване на реалистични изображения. Те вече намират място в индустриалното производство и в образованието, където добавената реалност помага в уроците по история и по химия. Продължаваме с основната тема в днешното предаване – борбата срещу насилието в училище и онлайн турмоза. За трета поредна година Caritas Русе обявява конкурс за дигитален продукт. Инициативата е част от проекта «Приеми и промени». Повече за целите му и за постигнатите до момента резултати сега ще научим от нашия събеседник Ирина Стоянова, която е част от екипа, който реализира проекта. Здравейте и добре дошли в студиото на Знание БГ. Добър ден. Да започнем разговора ни с повече информация за самия проект. Кога започна той, към кого е насочен и какви са основните цели, които си поставихте с него? Да, проекта започна преди 3 години, преди 2 години и половина, т.е. в момента сме в третата година на проекта и тя е финалната година. През септември нашия проект ще приключи. Този проект, както вие казахте, е финансиран от Европейската комисия, от програмата за развитие, образование и повишаване на информираността на младите хора главно. И в проекта да участва Caritas Русе бяхме поканени от нашите партньори Caritas Букурещ, които са също участници в този проект, заедно с още 14 партньора от общо 9 държави, с нашата държава. В България сме двама партньори. В Русе работи Caritas Русе и в Бургас работи една неправителствена организация, която се нарича Делфи. И в като дейности от проекта и в двата града се случват аналогични неща. Всъщност, към коя възрастова група е насочен този проект? Към всички ученици от 1 до 12 клас или фокусът е към определена възрастова група? Не от 1 клас, но по-скоро прогимназия и гимназия, което прави от 5 до 12 клас. Поне такъв е фокуса на голямата част от участниците в проекта. Имаме една специална група в този проект, която се нарича Млади обучители. И това са млади хора, русинци в случая, от които са между 16 и 26 години. И това е нашето така ядро за действие в този проект. Това са хора, които са доста активни, доста хубави млади хора, които бяха обучени през тези 3 години.
През трите години общо сме обучили 35 от тях. Те в началото бяха в един състав. Знаете динамиката при младежите каква е. Но в крайна сметка завършваме проекта тази година с 19 такива млади обучители. Голяма част от тях са от гимназията за немски езици. За немски език има също от гимназията за английски език. Въобще тези две училища заедно с гимназията за европейски езици участват и в останалите дейности по проекта. Предлагам ви, преди да продължим разговора, да видим и промоклипа на самата кампания. Recognize and Change. Това е името на проекта, за който в момента говорим с Ирина Стоянова, част от екипа по реализирането му към Caritas Русе. Госпожо Стоянова, казахте, че 19 обучители са били обучени. Всъщност, колко деца обхвана целия проект? Колко деца така обучиха вашите млади обучители? Общо за трите години около 1500 деца, ученици в Русе, от 5 до 12-ти клас, като по-скоро са до 11-ти клас, тъй като в 12-ти клас не сме имали влизания, но пък ученици, които примерно са били 10-ти клас в първата година на проекта, сега са 12-ти, така че доста голям обхват имаме по този проект. Само в училищата, в които са били обучени деца, ли влизаха те, за да обучават свои връзници, или беше по-широк обхвата на проекта? Влизахме в общо 4 училища в Русе. В първата година бяха 4, втората и сега третата година са 3 училища. Това са езиковите гимназии, които споменах. Там работим с няколкократни влизания във всяка група, в така наречени работилници, лаборатории. Всъщност влизат само младите обучители. Понякога при учениците в класа има учител, понякога няма. Когато няма, по мои наблюдения, децата са доста по-спокойни, отпуснати да говорят на теми, които рядко обсъждат възрастните с тях. Добре, нека да преминем към тази годишният видеоконкурс, който всъщност е основният повод за нашата среща. Каква е неговата тема? Тази година конкурсът ни е малко по-различен от предните две години. Тъй като предните две години конкурса беше за видео, тази година добавихме един елемент, който всъщност се случва, тъй като беше предложение на нашите млади обучители. Това е публикация в социална медия. В случая използваме Instagram, тъй като младите хора са доста активни там. И очакваме от тези, които искат да участват в нашия конкурс, да направят такава публикация в техните Instagram профили, в която да покажат проблема с насилието и кибертурмоза, и в рамките на 10 снимки
да покажат проблема и да покажат и някакво решение, каквото те предлагат. Разбира се, ако те искат да направят видео, могат също да направят и видео, то трябва обаче да бъде не по-дълго от 60 секунди. До кога е срокът, в който трябва да бъдат направени тези публикации? Всъщност как ще бъдат оценявани? Разбрах, че и награди сте предвидели за най-добре представилите се. Да, всяка година ние връчваме 3 награди. Те са парични. Но важното в случая с наградите е, че независимо колко души от класа са участвали в екип и са направили и са участвали в конкурса, паричната награда трябва да бъде похарчена в полза на целия клас. Тоест всички в класа трябва да вземат решение как да похарчат наградата, ако, разбира се, я спечелят. Още един урок за екипна работа е това. Много голям урок се оказва, че това още първата година имахме не проблем, но казус с това какво да бъде решението, какво да бъде, как по какъв начин да бъдат похарчени парите, за да няма обидени. Добре, кажете ни, каква е обратната връзка от децата, които участват в този проект и по-специално от обучителите, доколко те успяват да променят нагласите на своите връзници по отношение на тормоза, на дискриминацията в училище? Те успяват да стигнат много по-бързо до своите връзници, когато става въпрос за тези теми. То се е доказано, че този тип на работа има по-висока успеваемост, защото е много по-естествено връзници да говорят с връзници за техните проблеми. Доста много неща научаваме за младите хора от младите обучители, точно защото те споделят много неща заедно. Разбира се, има за щастие много учители, които са близки с учениците си и много учители, които знаят за проблемите на своите ученици и в училищната среда им помагат много. Помага им в комуникацията. Много, да. Аз ви благодаря за този разговор. Надявам се да сме били полезни и да сме успели да провокираме интереса на повече млади хора, за да се включат в кампанията. И аз се надявам. Разбира се, са добре дошли да участват всички, които имат свое мнение и виждане по въпроса. Важното е да направят такава публикация с хаштаг ActHumanRuse в Instagram и вече ние ще свържем с тях, за да качим техния продукт и на платформата на самия проект, където ще го видят всички, където ще се гласува и където трите продукта с най-много гласове ще получат награди в месец април. До 20 април ние ще знаем кои са победителите. Чудесно, ние ще проследим и ще покажем на нашите зрители най-добрите дигитални продукти. Благодаря ви още веднъж. Продължаваме с репортаж от събитие, което за поредна година регистрира голям интерес, не само сред младежите. Над 1000 ученици от Руса и региона се включиха в петото издание на традиционния празник на фолклорната култура Сирни заговезни Ден на народната носия. Негов организатор е средното училище с преподаване на немски език в Русе. Вече втора година инициативата излиза извън учебното заведение. Нейн домакин беше доходното здание в града. Празникът започна с кукирско шествие, маските за което бяха изработени от ученици. Беше представена и възстановка на обичаите по сирни заговезни. Татко, майко, нека първо както ме редат да поискам проща с всичко, което съм сгрешил пред вас. Над 60 автентични народни носии от всички фолклорни области бяха показани на традиционното ревю. В него се включиха както ученици, така и цели семейства. Аз от дете не съм се виждала в народна носия и исках да покажа на детето ми
какви са нашите обичаи. А каква е носията, която представяте? Моята носия е шопска носия. За мен носи гордост. Искам да покажа на роднините си, които имаме в чужбина, че все пак българското е живо в нас и искаме да го съхраним. Аз съм с носия от този край. Изцяло автентична и около 100 годишна. Самата носия мисля, че е ежедневна, не е за специален празник, но според мен аз се намирам много красива. И наистина друго е чувството, когато си с нея. Участниците в празника представиха и сирнишко надиграване, надпяване и надумване. Надумването е новата форма, която включваме. Оказва се, че е доста трудно да намерим словесни текстове, които народната ни култура е запазила и съхранила до днес, но мисля, че колегите успяха след дълго търсене да се справят и с това. Какво е говеене? Говеене значи мълчание, а мълчанието смирява и чисти душата. На сирница всеки трябва да замълчи и да чуе душата си. Дали е готова да рече, простено да чуе. На всички ми е много интересно и бих казала, че това е много положително изживяване за всички. Хубаво е да се запознаем с корените си и като си говорим след празника, всички казват, че им е било много забавно, кукирите особено ревюто, да видят различните носи от различните краища. Научих, че е много хубаво да се спазват с българските традиции и че няма нищо лошо или срамно в това и че може сам да забавляваме и да научим нещо ново, което ще ни е от полза. Ако не се стараем ние да се организираме такива празници, българската култура постепенно ще се загуби. И изключително много се радвам да видя толкова много млади хора, които да се съберат едно място. Ние може да не сме един толкова голям народ, но имаме изключително богати традиции, които непременно трябва да се стараем да опазим, защото това е начинът да съхраним и самите себе си, защото без своята история ние сме нищо. Водата го познава. Така се нарича най-новата книга на дългогодишния русенски спортен журналист Александър Нетков. Тя е документален разказ за Николай Манев, майстор на спорта по кану-каяк и заслужил треньор по академично гребане. Авторът на книгата проследява израстването на момчето от малкото доброджанско село до върховете в спорта. Изтъкнатият гребец е роден преди 84 години в Дуловското село Върбино. Александър Нетков е впечатлен от неговия път от безводна Добруджа, както я нарича той, до високите постижения във водните спортове и решава да го опише в книга. Започва в интерес на истината в Силистра, но развитието си като състезател и треньор е в Русе. Идва тук в Русе, работи в корабната, правят и лодки състезателни, спи в талаша, имам основания да му вярвам, търготините, дървените, и започва една възходяща линия. Първото участие на България в гребането академично е 55-та година на езерото Снаго в Румъния. Тогава се класират втори, двойка, каяк. В следващите години вече има участие с отбора на България, първото участие на България на световно първенство, 58 година, където са девети, на следващата година на европейско първенство в Чехословакия тогава, Чехия, където са осми. Това са все първи изяви на академичното гребане по света. Закалката му идва от участието в 5 или 6 дунавски гребни походи от Видин до Русе, от начало после от Видин до Силистра, където винаги е пръв в двойка каяк, обикновено с русеница Бончо Бонев, един известен състезател, 11 пъти републикански шампион на кану каяк, единично, двойно. Николай Манев изгражда като треньор редица добри състезатели в академичното гребане, които ни представят на европейски и световни първенства. Печели много последователи на спорта и докато учителства в тогавашния техникум по дървообработване и вътрешна архитектура в Русе. Сформира силни отбори по спортна гимнастика и акробатика. Негови възпитаници имат високи постижения и в борбата и джудото.
добре е да се така знаят корените на този и онзи спорт в случая и да не се смята, че всичко започва някъде от 2000-та година насам, т.е. от новия век началото. Авторът е разочарован, че докато работил върху книгата, не открил никаква информация за Николай Манев в Българската федерация по кано-каяк и вярва, че документалното издание ще съхрани спомена за един от основоположниците на гребните спортове в България. Образователен концерт за деца и родители организира утре вечер от 19 часа Кукленият театър в Русе. Той ще премине под надслов «Забавна история на музиката». Проектът запознава по достъпен и интересен начин с появата на инструментите на различните континенти, историята на възникването на музикалните стилове, както и на съвременните инструменти. Концертът ще бъде интерактивна музикална приказка, в която ще може да се включи и публиката. С това се разделяме. До нови срещи!